Какво става, хора? Аз съм Васко и добре дошли в днешното видео. Днес ще правим нещо малко по-различно, защото отново е време за факти. И днес ще направим топ 5 факта за неща, съвсем обикновени неща от нашия живот, за които можеш да бъдеш осъден, даже дори и убит в някои различни краища на света, точно в някои различни държави. Така че нека се потопим в тези факти и да започнем това видео. Не забравяйте да дадете един лайк, да го споделите с приятели, защото всеки иска да чуе тази интересна информация, която всъщност никой не засяга, но да, споделете го в Facebook, споделете го навсякъде пред приятели, неприятели, познати, живи и неживи същества. Да, също така, не забравяйте да коментирате отдолу в коментарите, дали искате да правя още факти и ако искате, аз ще разбера, че искате вие. И да, и абонирайте се за канала и цъкнете камбанката, защото това е най-якото нещо и ще гледам да правя поне два пъти седмично факти. Ако ви харесва, може би. Ако ви харесва, ако не ви харесва, няма направо. Както и да е, нека се насладим на тези топ 5 факта за тези неща. Много е дълго заглавието. Факт номер 1. Може да ви се струва супер, супер, супер странно, но в Индия не можеш да убиваш крабички. Едни такива крабичката, бе, знаете, млекце и става за едни вкусни бургерчета. Обаче там не можеш да ядеш бургер от краби, по-точно не можеш да убиваш краби. Не можеш даже дори да блъскаш краби. Преди причината, че в Индия кравата е свещено животно и ако убиеш там дадена крава, за да я изядеш или си направиш бургер, вкусен бургер от нея, ти ще бъдеш осъден не на затвор, не. А не, смърт, мамка му. Тук в България, значи, убиват хора, какво ли не, бате, няма смърт, няма нищо, тук даже и затвор няма, там, бате, убиеш крава, смърт, майка. Това е. Също така трябва да внимавате и как шофирате в Индия, тъй като, ако блъснете крава, дори без да искате, и тя умре, вие пак отивате за трешетките. А не, опитивате на бесилото, вие умирате, майко, заради една крава, човек. Как че да е? Там кравата е свещено животно, така че не мога убивате крави. Схващате. Това е. Риб бургери. Една соса за бургери. Факт номер 2. Както знаете, във България е общо прието момиченцата, да кажем, като станат вече на по 14-15 години, да правят секс. Както и момченцата на също такава възраст, около 15-16 години, отново да изгубят девствеността си. Нито да са жени за момиченцата, може просто да са изчукали на някой купон или в някоя дискотека, но в държавите Судан и Иран не е така. Там, ако правиш секс с партньора си, преди да сте се оженили, даже с партньора си, чай сега, там курви забравете, значи ако правиш секс с партньора си, преди да сте се оженили, е много-много така вероятно да бъдете осъдени на смърт. Само за едното ебане, как се казва. Един Господ знае, един Господ не знае, защо там има такъв закон, но мисля, че е заради вярата, или поне така пише, мисля, че е заради вярата. Да, пише, че е заради вярата, но ебе, каква е тази вяра? Как че е? Факт номер 3. В Китай има едно много, много готино смъртно наказание. Това смъртно наказание е за хора, които събират пари чрез измама. Общо взето, нали ги знаят тези в метрото, там дето ти казват: абе, тук дай ни 10 лева, тук да помогнем, тук на 20 деца, де сме принтирали от интернета болни, които много, много така малко така съмнявам, че ще ги дадете на децата. Или пък имаше едни пичове, дето се правиха на глухонеми и събираха пари уж за себе си да се оправят операции, не врат, им пред, после бяха в Макдоналдс, де ги бях фанали в едно видео. Та, ето за такива хора в Китай има смъртно наказание. Ако си изкарваш парите чрез благотворителност, която всъщност е измама, и си хачеш парите за себе си, а не ги даваш наистина в някаква кауза, те убиват. Това е. Да. Брат, и магасаки там с меча и рип. Това е. Тук си. Йоп, това е много добър закон. Поне в България, аре, със смърт може би не, но поне да сложат с затвор, бе, дева, за тези дева. Само крадат мама и мръсна. То да ти е неудобно, пък като видиш детенцето да откажеш да дадеш 2 лева, ама отказва се. Поне аз. Не винаги. Отиваме в четвърти факт. В святата ни Русия. Всъщност, това поверие, което е там, го има и мисля, че в България, не съм много сигурен, но това е, ако подариш четен брой рози на момиче. В Русия това смята за много обиден жест срещу жената, тъй като четен брой цветя се носят само на погребения и когато подариш четен брой
букет, примерно 2, 4, 6 рози на приятелката си или момичето, което харесваш, тя ще ти бъде обидена и може би няма да ти прости никога повече. А, мисля, че и в България се носят четен брой цветя на погребение и се носят нечетен брой, ако ще даваш на някой момиче такова и прилично, ако е момичето е запознато с тези неща, е възможно да се обиди. Там няма смъртна присъда за щастие спрямо такава глупост, но все пак няма да й е приятно на маската и няма свалиш яката рускинилата и това е. Внимайте в Слънчев бряг. Факт номер 5. Отиваме в тази азиатска страна, в което абсолютно почти всичко е забранено. Мамка му там не бих стъпил човек. Там, ако на мене ми забрана това, бата, аз трябва да се самоубием. Така. Прилично, освен че там е забранена Коледа, човек. Там е забранена Коледа, но сега няма говорим за Коледа. Там е забранено да пиеш алкохол. Представи си колко ужасно е това, да не можеш да пиеш алкохол. Абсолютно никакъв алкохол. Почти никога. И като казвам почти, наистина е почти, тъй като правителството е създало няколко празника, които си само на Северна Корея и само през тези празници ти можеш да пиеш алкохол. И ако те хванат, че си поркаш биричка, уиски или каквото и да е друго вид алкохолно вещество, извън тези празници ти режат главата. Не, буквално ти умираш. Смъртно наказание за той, че пиеш алкохол. Не знам как ги държат тия хора там, не знам как издържат тия хора там, горките, че са родили там, но все пак може би по-добре там, отколкото Африка, не знам, както е, но това е много косин, ти притима луно е, но това е, каквото са го решили, каквото са го направили, каквото ония Ким Джон Бунг го е направил, си го е направил, да. Та това беше, това беше петия факт. Да, хора, благодаря за гледането на видеото, надявам се клипът да ви е харесал, ако е така, оставете един лайк, абонирайте се за канала и може би очаквайте още факти. Също така съм с това дебело нещо тук, виж какво плътничко и дебеличко за зимата, защото нали сме пред коледно настроение, затова бляхох нещо червено, да съм в тон с празника. Та, да, няма да ви пожелавам още весели празници, тъй като съм сигурен, че ще направя някакво видео за Коледа и Нова година. Но, ако все пак не сте тук и нямате възможност да го гледате и това ще ви е последното видео за тази година, което ще изгледате от мен, ви пожелавам приятно изкарване на веселите празници и не забравяйте да дадете един лайк. Да, кой пречи? Дори да е последното видео, което ще изгледате. Чао!